Трябва да ви разкажа една история. Морето винаги ми напомня за нея. Напоследък се чудя, откъде имах тази вяра, когато бях на 18. Мислех, че светът е в ръцете ми. Един ден си стегнах куфарите и заминах. Просто така, без обяснение. Помня го това лято. 31 дни има август и 31 различни емоции преживях тогава. Бяхме заедно с двама приятели. Времето летеше и лятото си отиваше. Но ние не искахме всичко да свърши. Беше вече краят на септември, когато един ден се озовахме във Варвара. Помня, че слязох от една кола. Помахах на едни хора. Когато отворих очи на сутринта, пред мен имаше църква, разни хора щъкаха нагоре-надолу, а аз не знаех какво точно се случва. Но не за дълго. Бързо разбрахме, че туристи вече няма. Без пари и съвсем близо до турската граница трябваше да измислим как ще се приберем вкъщи. На 2 ноември решихме. Добре, който стегне най-късата клечка влиза. Не ме гледайте по-бързо и стеглите, няма време. Айде бе, страхливци! Аз ще тегля. Охо, аз май съм на пост. Аз май също. Аз съм късметлийката. Добре, но внимавай. Може някой да те види по-бързо. Ей, нали знаеш да не вземеш нещо? Нали знаеш, че всичко делим?
Искаш ли всичко? Какво стана? Нали ти как да бързаш? Всичко наред ли? Да, всичко наред. И какво взе? Нищо. Как така нищо? Така нищо. Не чули? Нещо бижута, часовник, пари, нещо за ядене поне. Никой не живее в тази къща. Хората отдавна са се изнесли. Мамка му и сега какво ще правим? Има и друг вариант за един хотел. То мога там да пробваме. Изглеждаше пусто. Звучи добре. Дай да ходим там направо, айде. Айде да пробваме. Повярвахте ли ми? Съмнявам се. Аз сама не си вярвам. Често сменям края на историята. Иска ми се да се бе случило така, но истината е, че аз просто избягах. Тогава съвестта ми не се събуди. Аз се изплаших. Нищо не съм връщала и никого не съм лъгала. Но напоследък се питам. Защо той не помръдна? Защо ми предложи всичко? Ами ако се бях върнала, можех да се извиня. Можех да обясня. Искаш ли всичко? Не искам всичко. Понякога просто искам да върна времето назад.